Ерика Лазарова е Опасни връзки, писателят и политическите съдилища. А, там ли? Добре. Аз не знаех, че... Може и тук, да. Мисля, че по-добре. Микрофон няма... Има смисъл, но не сме го пусмали. Българската литературна история на екзистенциални драми, по-трагични и по-силно въздействащи и от най-добрия отечествен драматургичен шедьовър. Тя ги пише самия живот и жестокото раздвоение в душата на твореца, разпънат между идеология и съвест, естетически критерии, страх в целите на деня, политическата реалност и изкуството убежище на по-добрия свят, както е казал Новалис. За нещастие земното ни битие като зон политикон е така устроено, че сме плътно въвлечени в сферата на политическите взаимоотношения, дори когато съзнателно избираме духовната емиграция, приоцени в иллюзорната кула от слонова кост. Все някъде и някога ни издърва политически избор и в примчени в актуалната въвлеченост на отношението към властта, осъзнаваме, че не можем да избягаме от него. А той е неуминуемо свързан и с отваряне кутията на Пандора, зашеметявайки с въпроси не просто кое е добро и кое е зло, но и кога имаме, респективно нямаме правото на съдници и правото на грешка. Политическите съдилища у нас са създали много герои на принципа, че убитите остават безсмъртни, когато смело защитават своята кауза. В този смисъл България е известна дори като страна на убитите поети. До мрежа на политическите съубеждения въпрос на чест, но доста по-спорен и сложно за отговаряне въпроса за творците като свидетели на политическо обвинение. Опасната връзка политика, изкуство, творец, обвинител и творец, защитник на културата и истории е ярко проявена в двата знакови процеса. Процесът също в Царов и ролята на Елисавета Багряна и две участието на Николай Ранов като свидетел пред Народния съд. Те са успешно ситуирани в лявото и тясното пространство като жертви или мъченици, според идеологическия прочит и индивидуалните пристрастия на съдниците и адвокатите им в големи виртуален процес на историческа кампания. Но върху първия процес ще се спра по-накратко, защото всички знаем как вечната и свята дърту е сатанизирана, той е представена като жертва на заговора на социализма. Няма да се спираме и на нейното присъствие на голям проекция за българския културен елит, наравно с изявеното и творческо пристрастие и човешко пристрастие към роялистката идея, демонстрирано от знаковото стихотворение Прости, посветено на царицата майка със смъртта на Борис. Известно е, това за, и аз както обяснявам по-надолу, за мен това е по-скоро един емоционален жест, един личен избор. И в никакъв случай не е необходимо за това, или защото по-късно пише Одис за Георги Димитров, ние да бъдем позицията на хора, които ще вдигнат ръка срещу са грешили. Защото нима най-новата ни епоха не познава достатъчно фрапантни случаи на политическо хамелеонство, когато припознаването на демократичните ценности бе открито отрицание на до вчера декларирана позиция на класова праволинейност. Играта и мимиката вървят ръка за ръка в политическото приспособленство, защото наистина можеш да се превърнеш от недемократ-демократ, но затова се иска физическо време с себе, значителна борба със самия себе си и вечерящите си идеали. Стига изобщо да си има от такива един от планките ни. Иначе няма нищо по-лесно това да се събудиш демократ или комунист или фашист. Етикетите имат значение само в определен отрязък от време, а искрените от убеждения са като любовта и предността и тях не можеш да скриеш. При хилядите форми на приспособленство, имащи като необходимо следствие компромис със съвестта, понякога разумно дефинирано като оцеляване, на първо място говорят страхът, суетата, изражаща се в нетолерантност, желанието за собствено удобство и по възможност придвижване поне крачка напред социалната иерархия. Съотношението между тези четири фактори е различно, като винаги има един наделяващ. Неговото значение се определя от конкретните житейски обстоятелства и силата, респективно ефективността на механизмите на репресивната власт. При Елисавета Багряна като свидетел по делото на Лапцаров, според мен доминиращи са не толкова страхът, че ще загуби привилегиите си, колкото нежеланието да разруши собствения си личностен комфорт и суетата на творец, който с нежелание признава чужди заслуги. Тук цитирам, което казва Катя Зубряхова за нейното поведение в съда. Смятам, че не и при тази компетентна аудитория не е необходимо да спориме за
това доколко е необходимо да, или не е необходимо да се отговаря еднострично за жестомимичния език и така нататък. Моята позиция общо морален характер е такава. Талантът би трябвало да бъде хуманизъм и дори защитата на един посредствен талант, а не гений, е дължимото поведение в подобен случай, независимо дали сюжетът с разпита се осъществява в България, Франция или Венецуела. Ще подчертая изрично. Тук не целя да уреже паметта на Багряна, великата Багряна, каквато е тя за мен, световен поет, чието стихове разкриват по неповторим начин вселената на детската душа. И тук накратко казвам, че тя е един от любимите ми автори, имала съм щастието като ученичка за средношколско знаме да интервюирам и за мен тя е възпитателна. Възпитана съм както с нейните стихове Пързалка и Стана Карана, Десата да бъде сухи яйцата, така и с Испания на Никола Янкова Царов. И затова обичам и двамата и страдам и за двамата. Заради смелостта на Вапцаров да избере живота на другите и заради несмелостта на Багряна да защити почерняната му младост. И крайна сметка своето достоинство на толерантен творец, гражданска съвест, за която всяка власт е временна, а вечни са само изкуството и любовта, като Христова обич, т.е. любовта към ближния. Опасните връзки творец политика са приманка за егото. Да се чувстваш приятел, дворец, царски, имперски, партиен, да се чувстваш над другите, да се страхуваш да не загубиш престиж и подкрепа отгоре, са все приемки и приманки на суетата и резултат на недостатъчен кораж да бъдеш самия себе си при всички обстоятелства. Нищо не приспива толкова лесно удобно съвестът, както съзнанието за антиномията опасност, безопасност на битието. Изборът не е лесен, но не и всеки е роден, за да бъде герой. Човешко, твърде човешко, визира в подобен случай Фридрих Ницше съвестта на плътта и волята за съвършенство, а големия руски поет Владимир Сидоров има прекрасен стих. Поет не прав, поезия права. Нито литературната критика, нито есетиката като философия на изкуството има право да обвиняват творец за човешките му погрешки и слабости. Той се оттърсва от тях творчеството си и затова той е най-доброто, божественото част от неговото аз. И вярвам в това и когато става за Николай Райно, който определено още при живе си е спечелил славата на човек на духа, презираш хората на стомаха, както на изток нарича с презрение филистерите консуматори. И тук ще спестили също разни характеристики за него, като голям популяризатор и медиатор на европейската култура, като твърде плодовит писател, който изумява своите съвременници. Подчертавам това, че за разлика от Багряна, Николай Райнов изобщо не е светски човек и няма отношение поне привидни към властовите структури. Той е по-скоро неглижиран, отколкото протежиран от официалните институции, макар и да се радва на голям за времето си медиен комфорт, свързан с непрекъснатите му нови изяви на полето на българското съзидателство. Популярността му не намалява дори когато през 1919 година отлъчен от православната църква заради романа си между пустинята и живота. Всъщност мнозина от неговите почитатели го възприемат като един съвременен богомил, който прокарва истинското християнство срещу църковното християнство. И не случайно неговият дебют започва с възкресяване героичния подвиг в дебютната книга «Богомилски легенди» 1912 година. Той подчертава, че избрали спиритуализацията на живота като живот духа, богомилите са първите в световната история, които превръщат ежедневието си в вдъхновяващ морален пример, а смъртта в тържество на божествената правда. Може би мит, но красив мит е отъжествяването му са писко в Симеона Типа, което се тиражира в интернет пространството, но приемам за продуктивно символичен план и свързването на неговия спиритуалистичен труд по възкресяване на славното богомилско минало със създаване летопис на времето, родило новите богомили или учениците на Бейн Садуно Петър Дъно. Тук също ще спестя и ни цитати, от които ще кажа само две думи. За богомилите и завета на Антипа. Аз искам младите да дадат правдив ответ. Ние знаем какви бяха те, ние знаем се какво умряха. Става въпрос за героизъма на богомилите. И това рано всяка живее едно време от две реалности, а миналото изглежда няма тайни за него. И точно, тук сега пак се прещавам доста място, точно този природен кавички богомил милее за чистотата на учението, понесло заветите мъдростта на историчното знание от столетията, за да се превърне България в страна с духовна мисия за нравствената трансформация на човечеството и света. Пред Народния съд погазва всички богомилски, за да се прети към който спада, да не ламтиш за власт, да помагаш на изпадналия в беда, да не причиниш макар и неволно зло на ближния, да не лъжиш и клеветиш, да не си
свидетелстваш изобщо и да не даваш клетва, да не използваш грозни обидни думи, да прощаваш на враговете си. Наистина правилно казва, че най-черната бездна човешката душа никой не знае какви колизии се разиграват в нея. Живеят като ученик Николай Райнов, безразличен към материалното, изведнъж се оказва въвлечен в ролята на водещ социалистически интелектуалец, а новата власт стимулира суетата му или го плаши за възможността да остане зад борда като човек от миналото. И той бърза да се приспособи дори с цената на оклеветяване или подценяване таланта на крупни български творци. Забравяйки, че интелектуалецът според изкованието, този термин от Клемансо за Емил Зола, е свързан с защитата на осъдения и разжалван капитан Драйфус, за който Емил Зола излиза с думите «Аз обвинявам» и довел в крайна сметка, както се смята и боличната ми смърт. По свидетелство на съвременниците, вита преди Народния съюз, съд в Съюза художниците вече кипи трескава дейност по реорганизация и почистване на фашистски елементи. И сега тук си правя цитат. Малка група от негъждачи извърши преврат и се самоубили, за да обяви за ново право. Николай Райно председател, Илия Петров секретар и Николай Шмигела касиер. На 19 септември те свикаха общо събрание, което трябваше да изработи програма за бъдещата дейност. Заговорниците успяха да съберат едва 50 от души членовете на Съюза на дружеството на художниците в България. Николай Райнов чете доклад, който се казваше, че в съответствие с изискванията на Народния съд, който иска заслужено наказание за всички престъпници, това в кавички цитат, управата на Съюза трябва да се добри пред цялата общественост, делата и имената на тия, които малко или много са били агенти на фашизма. Резултат от този акт е, че заради фашистска дейност от Съюза са отстранени подобните от ранга на Александър Божинов, Боян Денев, Бачов, Штъркелов, Евгений Йонов, Вълчанов, Кърнев, професор Михайлов, Мостовцев, професор Кучухаров и други. Печат излиза за громителската статия срещу семейството фашистки творци Фани Попова и Чардар Метафор, за която автор Скошизен обяснява, че е писано от сина на Богомил. Но пред Народния съд думите му вече са надлежно документирани и там той нарича пряк текст Фани Попова Мутафова, фашистка писателка и плагиатка, макар че, честно казано, наистина ми се струва абсурдно как един разказ може да се превърне в 4-томна антология за нашето историческо минало, и то много талантлива, много компетентна, наистина изумителна. Ако имаш само няколко страници текст, които си изплагиатствал грубо. Тук аз ще си позволя да кажа, че имам щастието в нашето семейство да има цяла ред в библиотеката книги на Николай Райнов. Аз много се възхищавам от този човек и съм отгледана с приказките му от Сторен изкуствата вече от нашата литература, но също така с Червената мантия на Фани Попова Мутафова, детската и книжка, която обичам поколение деца, или разказите й за живота на съвременни пепеляшки в България, които все още не са достатъчно социализирани, но представляват наистина една панорамна картина на живота на България от първата половина на миналия век. Сега, ориентирам се към преди включване наистина. Казвам това, защото просто не повярвах на очите си, когато търсейки илюстрации за доклад, представящ художника Николай Райнов, като илюстратор на неговата помест Княз и чума, попаднах на дело номер 6.19.45. Свидетелските му показания започват с обща характеристика на така наречената буржуазна преса, минават в обяснение как той е бил непризнат и завършват с тези укори към писатели и художници. Накрая ще почета само няколко реда заключения. Не знам след революционните промени Николай Райнов да е създал нещо наистина значимо. И имам обяснение за това. Творец е свободен да прояви напълно Божията искра в себе си, когато напълно безкористен и следва признанието си без утилитарни помисли. Обратно, връзките с властта са опасни, често негативно съдбовни, понеже те само в единични случаи на героични избраници на съдбата осъществяват забележителното тържество на общочовешки хуманизъм и пълнота на плотоските сили. Значително по-често те се изкористяват от слаба таланта, принизявайки по степен право пропорционално на властовите привилегии. Малцина са овластените творци, които запазват моралната си чистота, безкористност и работоспособност, без да се покварят от лакейската угодливост на посредствеността и без да заявят на висок глас: аз съм принц по рождение, боговете са мои братя. Но това е вече друга тема.
Вместо заключение ми се иска само да цитирам едно разсъждение Николай Райнов, който за разлика от избиращите гордата смърт Богомили Катари е приел максимата, че човек е тръстика, огъвана от житейските боли. Цитат. Човек не е хубав нито паднал, нито гордо възправен. Хубав е, когато се възправя. От всички белези на стъпки по пътя, аз съм харесал само стъпките, що се лутат. Мисля си, че в това лутане помага главно изкуството и пак то спасява. Thank you.